Действително се радвам да съм тук. Това не е клише. Има няколко причини. Първата е, че за съжаление тези, които сме на моите години, помним какво означава банките да не работят добре. Затова е изключително важно всички да работим заедно, така че системата да е стабилна, да бъде капитализирана, както чухме, и да и създаваме предизвикателствата да са други. Възможности за инвестиции, възможности да се развива икономиката с тяхна помощ. Така че първата причина да съм тук е да изкажа моето лично уважение към целия сектор, да ги поздравя за успехите, които постигат през последно време и да напомня, че по един така малко неочакван начин техният професионален празник е свързан с моя личен празник и заедно ние откриваме сезона на празничните дни, които завършват чак след Нова година. Надявам се да ги изкараме празнично. Втората причина, поради която съм тук, е да изкажа личното си уважение към вестник Банкер. Благодаря за това, което правите. Един от най-интелигентните интервюта, които съм участвал, и то зависи от този, който ме интервюира, от страната, от въпросите, които се задават, са били в този вестник, така че искам да им благодаря за това, което правят и също така да ги поздравя за тези 30 години. Действително е забележително, ако се върнат назад във времето, как изглеждаше България през 1993 година и как изглежда сега. Промяната се дължи на много участници. Един от тях са банките и вестник Банкер също е участник в този процес. И накрая искам да поздравя и победителите в конкурса, тези, които ще получат награди. Като човек, който и по науката, знам колко е някога самотно, тъжно, да правиш нещо, което е важно, което е трудно, да успяваш и да няма кой да го забележи и да го отбележи. Така че винаги се радвам, когато има такива церемонии, в които заслужено хората, които са положили усилия, които ни водят напред, в който и да бил сектор, получат заслуженото признание. Така че за мен това е вечерта на заслуженото признание. Благодаря.